на скорост. Не бе, искаш ли да кай, че гумите се въртат, бе? Там своя. Много стана. Бавни да тръгни, бавни да тръгни. Хайде, дай да тръгни сега. Хайде да тръгни, дай сга. Дай сга, газ да проигва. Хайде, давай дива. Откачи. Ти правиш това, върши го така. Вържи го да видиш, че целя лайже обикова аз. Бръсвай отчатър! Дай! Ай, бръсвай отчатър! Ти по нашия край. Дай, бе! Махай го. Дай го сега, ей! Градски дръпни да ръща да видиш толкова много. Дай го, Николайче. Дай го, дай го сега да видиш колко върви. Ко ще биде? Го върви отчатър! Го върви! Тя наскоро си на такова. Трябваше да пара! Сега ни беше на скоро. На трета и на пета. Тук сте селски вървите. Не бе, тя гума... Къде отиде колко брат Пашко? Пашко ли измени на работа? Пашко ти ли ми направи там разкия? Пашко! Колата така е дърпана. Да, бялото. На свободна ли? Чухте ли? Не, наскоро беше. Подна е сега да виж как. Ма не бе, тя трябва да е на скорост, бе. Той не че какво дърпа си едно спънато колело. Или на първо беше. Ама да, първият път беше на скорост и на ръчната. Да, А сега беше само на ръчната. да. А сега беше само на... Ами тя само едната гума беше спъната, то не е честно. То трима души да фанат на ръчна, ще да дърпат. Еми, замисли се. Копиле! Въжето ви бърка работа, да знаеш. Въжето е така, няма... Въжето бърка теглинито. Как е дима на малко? Тук ще има. Ама тръпът колата. Не, ма ти само да са. Леко. Оттатък бе, оттатък ще откачи бе. Оттатък откачи бе. Нека ще тръпа ли то? Те такива дърпат много така. Като и гледам краката, аз и това мислих, че дърпам. Беле, Много урсус ми се видял. беле нервен кони за това не бъде. Ма не бе, те въжета бъркат работата. Дали с пелигата ще подобре? Как той си знае, че си едно такова, той е сега вързан, тя му си че в ребрата как да дърпа. Да знам, аз мисля, че с ръчна не е кой знае какво да дръпне кола. Някой иде връща назад, джъм издани ръце. Ма той има от тях. Някой повърни, да. Ще влее чапри шофьора. Ще има. Липови снима. Ще има. Ми взеха, ама и това не е за изпускане.
Чакайте. Той седи тук. Нашите кони, гледай как са продисали. Няма мръднат цял ден оттам. Цял ден ще стоят една до друга. Те не се виждат, тук виждат се. Давай! Дали? За това ти говори. Дайте въже. Ей! Браво, първа награда! Това е. Издропва без да се зачуда. Гледай го. Това е. Да. То трябваше наградата да кой каквото дърпа си го кара в тях. Това беше добре. Кой каквото дърпа си го кара в тях? Ами така да има стимул. Не на контакт за поля.